Всеки родител е използвал поне една от тези реплики. Ако не слушаш, няма да гледаш телевизия. Последно предупреждавам. Броя до 3. Те звучат като бързо решение, но в действителност рядко водят до трайна промяна. Вместо да учат детето на самоконтрол и разбиране, тези подходи създават напрежение и превръщат екрана в награда. Когато се стигне до броене и забрани, това често означава, че липсва по-добър план, а не че детето не слуша. В такива ситуации детето спира не защото разбира причината, а защото се страхува или защото конфликтът го изтощава. Истинският проблем обикновено не е в поведението на детето, а в липсата на алтернатива, която да бъде поне толкова интересна и ангажираща. Децата не избират екрана, защото са мързеливи или натливи, а защото той е динамичен, цветен и постоянно привлича вниманието им. Когато вместо забрана на детето се предложи занимание, което изглежда като игра, а не като задължение, реакцията се променя. Образователни книжки с цветни интерактивни задачи, като тези от Jumble Joy, насочват вниманието по естествен начин и превръщат ученето в приятно преживяване. Напрежението отстъпва място на избора, а детето започва да участва не защото трябва, а защото му е интересно. И когато има занимание, което истински го увлича и развива, екранът постепенно отстъпва на заден план.